Ситуацията при Наполи се промени коренно в рамките на едва две седмици. От разочарованието и недоволството на тифозите заради раздялата с основни футболисти и липсата на адекватни техни заместници, до ентусиазма, породен от две победи за начало на сезона в Серия А, зрелищен футбол, 9 отбелязани гола и набавянето на качествени попълнения за състава. И от отбор, за който се твърдеше, че през новия шампионат ще има проблеми дори в битката за топ 4 и зона Шампионска лига, изведнъж адзурите отново се превърнаха в една от най-интересните теми за анализ. Такава ще бъде и за нас в следващите минути. Започваме на Board the Game. Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. Преди да започнем, хем да се похвалим, хем да ви благодарим, че направихме стъпката от 3 до 4 хиляди абонати за по-малко от месец. Не забравяйте, че страшно много ценим всяка минута гледане, всяко харесване, всеки коментар, всяко споделяне. Продължавайте да го правите, защото и друг път съм ви казвал, че именно вие сте показател за хората, които, да кажем, за първи път попадат на наше видео чрез този епизод, че си заслужава да обърна внимание на нашата работа и да ни подкрепят. И така сме сигурни, че съвсем скоро ще празнуваме и достигане на цифрата от 5000. И така, да действаме по същество. Наполи, презареждането, промяната, новия облик. Но започваме с старите имена, разбира се, защото трябва да обърнем внимание на миналото. Написал съм на дъската тримата основни футболисти, които напуснаха през това лято. Лоренцо Инсиние, Дрийс Мертенс и Калиду Кулибали. Към тях все пак трябва да прибавим, мисля си, имената на Хосе Мария Кайхон и на Марек Хамшик. Да, те напуснаха Кайхон през миналото година, Хамшик още няколко години преди това, но все говорим за основни фигури, за хора с ключова роля в изграждането на проекта Наполи в последните 10 години и за някои от постиженията, за които ще стане дума. Инсиние, основен играч на Азурите от сезон 2012-13. Тогава започва да записва повече мачове, иначе далеч преди това, разбира се, в клуба юноша на Наполи. Дрийс Мертенс бе привлечен за сезон 2013-14 и Калиду Кулибали за сезон 2014-15. От другата страна на дъската съм извел основните постижения на неаполитанците в последните близо 10 години, именно откакто Инсиния влиза в състава. Все пак говорим за бивш капитан на Партенопеите. 4 втори места в Серия А, което звучи чудесно. Агонизиращо близо Наполи бе до титлата през сезон 2017-18, всички знаем драматичната развръзка в края на сезона. 3 трети места, 2 пети и 1 седмо. През всичките сезони в последните близо 10 години Наполи игра в европейските клубни турнири. В Шампионска лига го направи на 5 пъти в груповата фаза, но за съжаление на тифозите, които страшно много обичат, разбира се, вечерите с футбол от Шампионска лига, само на 2 пъти Наполи прескочи груповата фаза и игра само 2 осми на финала, нищо повече. В Лига Европа Наполи достигна до един полуфинал през 2015 и до един четвъртфинал през 2019 година. Прибавяме към всичко това 2 купи на Италия и 1 суперкупа. И когато човек погледне така написани нещата, си казва: супер, Наполи ли се справя страхотно. Да, така е, но предвид, че Ювентус имаше затруднения в последните 2 сезона, предвид, че пък преди това Юве беше на върха, но пък Интер и Милан имаха своите затруднения и не бяха основни конкуренти на върха, Наполи дълго време се бореше с Ювентус, накрая така излиза, че неаполитанците, особено предвид, че в последните 10 години се превърнаха отново в един от най-силните, най-мощните отбори в Серия А в италиански футбол, защото да не забравяме, Наполи винаги е бил гран, но имаше своите проблеми в началото на десетилетието. Наполи се завърна и предвид каква е амбицията, каква е страстта на тифозите в Неапол, Наполи иска нещо повече. И това е скудетото. Такова отбора вече не е печелил над 30 години. Така се получи в последните години, че Наполи винаги беше претендент на ръба на славата и всеки път оставаше с празни ръце, поне в Серия А. И точно заради това, че често Наполи оказваше напрежение върху първата позиция или шампиона и беше готов да го свали, както с Юве през 2018 година, накрая не се получаваше и Наполи за това стана и обект на доста подигравки. И всичко това, след като с това ядро, с тези футболисти, с тези основни играчи Наполи не стигна до скудетото, сякаш показа, че футбола наистина има нужда от рестарт с нови герои. Нови герои и то доста по-млади, защото погледнете възрастта на тримата, които съм написал. Инсиние Кулибали на по 31 години, Дрийс Мертенс на 35. Мертенс така не стигна до споразумение за нов договор, имаше доста разминавания с ръководството, най-вече начало с собственика Аурелио Де Лаурентис, който все пак седи зад възраждането на Наполи в последните 10 и повече години, откакто Тима беше в Серия Б. Лоренцо Инсиние имаше много разочарования с екипа на Наполи, да, страхотни моменти като капитан, но проблеми с тифозите, доста неразбирателство с тях, пропуснати дуспи, провали в наистина много важни мачове, така че и за Инсиния сякаш беше напълно нормално да потърси нещо ново в кариерата си и му прави чест от гледна точка на тифозите на Наполи, със сигурност бих си оказали, че не отиде в друг италиански гранд, докато при Калиду Кулибали знаем, че за негова продажба се говори
от няколко години. Така и тя не се случи. Той остана вече на 31 години. Това му беше последния шанс да направи някакъв по-сериозен трансфер и в случая играе на най-високо равнище в Висшата лига. Така че Наполи наистина се нуждаеше от промени в състава и сега е редно да видим какви са те. За разлика от останалите големи съперници на Наполи, които гледаха да си свършат работата на трансферния пазар далеч преди началото на сезона, Наполи постъпи точно по обратния начин. Първо се отърва от ненужните, от тези, които напускат отбора и вече към началото на първенството, буквално дори в първите седмици, Наполи тихомълком започна да привлича класни футболисти и то за не кой знае колко много пари. Наполи го направи на фона на страшно много критики и тук не говорим само за обикновените тифози или някакви лаладжи като мен, но говорим за клубни легенди, които казваха, че Де Лаурентис вече не е толкова заинтересован с проекта Наполи, гледа другия такъв, който ръководи в Бари, чийто собственик също така е, и че Де Лаурентис не отделя достатъчно много средства, че няма никакъв план за селекцията и така нататък, но напротив, Наполи всъщност показа, че има много ясен план за преизграждане и освежаване на състава. Де Лаурентис, че все още му пука. Защото освен първите трима, за които вече стана дума, виждаме Давид Оспина, който напусна на 33 години. Голами Маквили на 31 и 30, някакви хора ще кажете, те много не са играли последните години. Да, прави сте. Само че Голами Маквили, когато се налагаше, запъваха дупки и често влизаха в дори понякога важни мачове. И предвид, че в последните години нямат много игрови минути, нямат игрова практика, така и не бяха на нужното равнище. Така че сега Наполи изобщо няма да разчита на тях и това би трябвало да внесе повече сигурност. Отбелязваме напускането на централния нападател Андреа Петан, както и на централния бранител, изобщо на защитника. Той може да играе на други позиции, Себастиан Луперто. И докато тук виждаме доста сериозни възрасти, от другата страна нещата се променят драстично. Казвам ви, че Наполи сега не дава много пари, защото трансферите на Джакомо Распадори, привлечен от Сасуоло, Джовани Симеоне от Верона и на Тангин Думбеле от Тотнам, към момента са наеми с малка сума, която се заплаща за това преотстъпване през първия сезон. Вече за Распадори и за Джовани Симеоне следващата година ще трябва да се плащат повече пари. Мисля, че при Думбеле няма задължителна опция за откупуване. Но Распадори е един от най-ярките таланти в италиански футбол и в серия в последните години. Юношата на Сасуоло беше свързан с трансфери в Интер, в Ювентус, къде ли не. Накрая се озовава в Наполи. Наполи успя да го отмъкне, като той е на 22 години. Джовани Симеоне е доказан нападател, поне на ниво серия, преминал през достатъчно много отбори, направи страхотен минал сезон с Верона, вкара над 15, ако не се лъжа, 17 бяха неговите голове, ако трябва да съм напълно точен. Той все още е в идеална футболна възраст на 27 години. Думбеле е халф, който може определено да бъде от полза на Спалети, макар и да знам, че в Тотнам нямаше особено силни изяви, прекара края на миналия сезон в Олимпик Лион. Той е на 25 години. Лео Йости горе е един обещаващ все още млад централен защитник, привлечен на 22 години. Него гледа с екипа на Дженоа в Калчото и там, и сега вече преминаваме към най-скъпите. Ким Минже, привлечен за директен заместник на Калиду Кулибали, южнокорееца на 25 години, част от центъра на защитата, взет за 18 милиона евро от Фенербахче. Много солиден защитник, който може би при изграждането на нападенията в началото ще има някои промени, но да кажем, че Спалети ще може да го обучи. Матиас Оливера бе привлечен като ляв бек за 11 милиона евро от Хетафе, той е на 24 години. Тук говорим за тези двамата, като правим, прибавим и Семьона Ндумбеле, това вече са развити футболисти, които не би трябвало да изпитват някакво притеснение. Изиграли са достатъчно мачове, наложени имена, така че те все пак ще внесат и някакъв опит в състава на Наполи, макар Спалети да казва, сега не липсва опит, мачове в Шампионска лига, мачове за националните отбори и това би трябвало да ни се отрази през сезона, но пък той ще опита да компенсира с класна игра, с сглобяване на силен състав и с настроение, но за това ще стане дума след малко. И Хвича Кварацхелия, за момента грузинеца, който прави най-силно впечатление с 3 гола в първите си два мача, феноменално попадение, което отбеляза във втория кръг при домакинството на Монца, привлечен за 10 милиона евро от Динамо Батуми, от родината си Грузия. Не се изненадвайте, след като той трябваше да напусне Рубин Казан, покри всичко, което се случи през тази година в Русия. Кварацхелия се оказва отново в Динамо Батуми, но е един много класен футболист, който определено може да накара тифозите много бързо да забравят за Лоренцо Инсиние. Той е само на 21 години, изглежда изключително обещаващ талант, който може да бъде звезда на Наполи в следващите години и накрая Де Лаурентис да се чуди пак на кой голям грант с по-големи финансови възможности да го проведе за някаква огромна сума. Така че виждате възрастите, виждате рязката промяна в това, с което разполагаше Наполи през миналия сезон и това, което е внесено като свежест в състава, ставайки дума за състава, време е да го погледнем по позиции. Друго от новите попълнения на Наполи, разбира се, вратаря Салваторе Сириго. Той далеч не е млад, доста възрастен, дори ветеран, но той все пак не е взет за първи избор, не е взет за титуляр. Към момента такъв е Алекс Мерет на вратата, поне в началото на сезона.
Казвам за сега, защото Наполи вероятно и в този момент продължава да прави всичко възможно, за да привлече Кейлор Навас, вероятно за една година под наем, кой знае, може би после и за постоянно. И ако това се случи, то костариканеца, поне за мен, ще се превърне безусловно в един от най-силните вратари в серия, един от най-класните, с които Наполи разполага в последните 10 години. И със сигурност това ще бъде подобрение спрямо основния вратар през миналия сезон. Това най-често беше Давид Оспина, но Наполи, аз с Навас определено ще има страхотна сигурност на вратарския пост. В отбрана сякаш на Спалети му е нужен още един централен бранител, още едно момче, което може да изпълнява функции както от дясно, така и от ляво на защитата, но предвид, че това са хора, които ще играят в редки, крайни случаи, то все пак той може да използва и талантливи попълнения от примаверата, от академията на Наполи, както например се случи с Дзаноли, който все още си е част от първия състав. Той е втория избор за позицията на десен крайен бранител, където пък, разбира се, титуляр е вече и капитана на Наполи, това е Джованни Ди Лоренцо. Отляво Марио Руй и Матиас Оливера. Аз очаквам в даден момент Оливера дори да измести Руй от титулярния състав. Да, Руй по принцип е много надежден в нападение, страхотен в разиграването на топката в ситуациите, които създава в предни позиции, но все още аз имам резерви към неговата игра в отбрана и считам, че там много често Наполи бива пробит именно през зоната на Марио Руй, така че за мен това противоборство между двамата ще бъде интересно в развитие на шампионата, изобщо на сезона. Оттам насетне в центъра на отбраната имаме Ким и Рахмани, които би трябвало да бъдат титулярната централна двойка с подкрепление от страна на Жуан и Лео Йостигор, така че защитата на Наполи изглежда добре с футболисти, при които не можем да намерим някой, който изпъква разностойни състезатели, но това може означава, че и през целия сезон, в който все пак Наполи ще играе европейски турнир в Шампионска лига, Купа на Италия, ще има достатъчно много мачове. Когато един излезе или ако някой се контузи от така наречени титуляри, Спалети няма да страда толкова много от липсата му и веднага ще може да вкара негов адекватен заместник. Интересно е как ще завърти, как ще прецени ситуацията и в полузащитната линия Лучано Спалети, защото сега той с привличането на Ндумбеле има доста голям избор. За мен е много важна позицията на Желински и неговата роля в състава, поне такова е впечатлението ми от първите два официални матча на Наполи, защото не случайно съм го поставил на подобна позиция с магнита тук, общо взето да се получи 4-2-3-1 след малко, когато напиша и атакуващите футболисти, но Желински е напълно способен както да играе зад гърба на нападателя, така и когато е нужно, особено защита, да влиза като част от тази тройка и да се получава схема 4-3-3, защото тази заедно в 4-2-3-1 са основните, на които разчиташе Лучано Спалети и през сезон. Но, кой знае, през този може да се спира понякога и на 4-4-2, дори на 4-1-3-2, когато Наполи се нуждава от голове и иска да играе още по-атакуващо с оставането на само един дефанзивен халф пред централните бранители. Кой знае, но за това ще стане дума след малко, когато видим наистина и нападателите. Но за това Желински единствено го оставям към момента тук на позиция, защото все пак повече си говорим като част от полузащитата, отколкото към нападателите. Би трябвало поне за момента титулярната двойка в вътрешната част на полузащитата да бъдат Станислав Лоботка и Андре Франк Замбонгиса. Ще видим обаче къде ще се вписва Ндумбеле. Самия Спалети казва, че Ндумбеле е комплексен играч, който може абсолютно всичко, но предпочита да атакува и ще трябва те първа да бъде обучаван, да се защитава и да го прави по-често, да го прави с желание. Имаме Диего Деме, който сега ще бъде контузен около един месец, но той също е опция като дефанзивен халф, двамата с Лоботка с почти идентични характеристики. Аз тук съм написал и Елиф Елмас, за него не е ясно дали ще остане в отбора. Твърди се, че след привличането и на Распадори, и на Ндумбеле, Елиф Елмас може и да напусне и да бъде продаден срещу добра сума, но към момента той е част от състава и предвид колко атакуващи играчи събра Спалети, си мисля, че Елмас в дадени ситуации може да играе като част от тази тройка, дори и на тази позиция. Разбира се, той е вариант, но Елмас е напълно способен да играе все пак с малко по-офанзивна роля и в тази двойка, тук в халфата линия. Написал съм името на Фабиан, защото към момента той е част от състава, ама всъщност не. Той е изолиран от състава, чака се негов трансфер, ръководството го натиска да приеме оферта, ако и самото ръководство на Наполи стигне до договорка с ПСЖ, за да може на Фабиан да му бъдат взети някакви пари, защото неговия договор изтича след една година и сега е момента, в който Фабиан може да си тръгне все пак и Наполи да получи някаква сума, така че също един от основните играчи на Наполи в последните години няма да бъде използван през новия сезон. Да кажем, че с изнасянето на Пьотър Желински малко по-напред, дори формацията може да си стане 4-2-1-3. Като, разбира се, на тази позиция често обича да играе Джакомо Распадори. Тя е една от неговите най-силни, макар че според повечето футболни експерти той е определен като втори нападател, по-подвижен такъв, който да играе с един тежък нападател, да кажем в случая Джовани Симеоне, тъй като пък да не забравяме, че между Симеоне и Осимен има доста сериозни разлики. Осимен е много по-динамичен, много по-подвижен, много по-мощен, да кажем, дори на моменти по-рязък в действията си, докато Симеоне е страхотен с пласиране, с завършващ удар. Да, не
подценяваме по никакъв начин неговия дрибъл, неговата скорост, разполага и с такива, но все пак има корена разлика. Мисля, че Симеоне ще бъде използван от Спалети в мачове, в които съперника се защитава много дълбоко и го прави добре, организирано и не дава много шансове. В такива двубой Симеоне може да бъде доста полезен, докато Осимен, както например беше в втория матч от сезона срещу Монца, имах удоволствие да го коментирам. Когато съперникът дава много пространство, Осимен може буквално да те разпилее. Не, че той не разполага и с неща от арсенала на Симеоне, а именно с мощен отскок, игра с глава, също с, налагайки със своята физика, с мощната си фигура, присъствието си в наказателното поле, заставайки на добри позиции. Но да кажем, че дори като завършващ удар, пък Симеоне има поне за мен предимство спрямо Осимен и Осимен прави доста повече пропуски на този етап. Но това са двама напълно различни нападатели, което може да промени играта на Наполи в атака, дори в развитие на някой матч, който не върви както трябва, а пък на моменти може и двамата бъдат използвани. Осимен дори заедно с Симеоне може да бъде в ролята на втори нападател, някъде малко зад него, напълно спокойно. Распадори е изключително важен за селекцията, защото той може да бъде използван на всяко от крилата. Сега съм поставил Равин Клусано от дясно. Той започва като титуляр в първите двубой, но изобщо не е сигурно по подобие на Алмаз ситуацията същата, че ще остане в състава. Неговия договор е до 2024 и Наполи сега може да направи добра печалба. На крило Матео Политано вече е наложен футболист, би трябвало да остане в Наполи през този сезон. Адамо Нас също е опция тук. Бях го поставил от другата страна, но ако Лусано си тръгне, у нас може да играе повече. А пък вляво, разбира се, за момента Кварацхели изглежда като абсолютен титуляр, няма кой да го измести. Ако Лусано остане, тогава той може да бъде заместник на Кварацхели, дори да се правят ротации между двамата, защото Лусано дълги години страдаше от това, че не можеше да си играе на тази своя любима позиция, на която пък изпъкваше Лоренцо Инсиния. Сега Инсиния си тръгва за мексиканеца, пак не остава място тук заради страхотните изяви на новото грузилско попълнение. И имаме Дзербин, също едно от младите момчета, на които за момента разчита Лучано Спалети в атака. Но аз изобщо няма да се очудя, ако в дадени мачове, когато Наполи се нуждае от гол, трябва да играе по-атакуващо, да се преминава към формация дори с Распадори зад гърба на Осимен и Симеоне, с активните действия на бековете. Това забравих да ви кажа при защитата, че крайните бранители на Наполи и през този сезон ще бъдат супер агресивни, когато отбора атакува, ще се изнасят много високо. Затова пък Замбонги, Сайло Ботка, когато те са на терена дефанзивни халфи, иначе казвам, ще бъдат с много важна роля да затварят тези пространства, да подпомагат централните бранители, когато съперника прави контратака. Така че чисто на хартия така изглежда състава на Наполи, доста по-впечатляващо, отколкото ако бяхме направили подобен епизод преди около 3 седмици, но както ви ни в края на подобно видео, трябва да си зарадем и някои въпроси. Заключението на епизода може да започне с думите на самия Спалети след успеха на Верона с 5-2. Той заяви: на нас ни трябва време. Хората нито трябва да ни съдят в началото, ако нещо не се получава, нито и да имат прекалено високи очаквания. Да, сега Наполи стартира с 9 гола в 2 мача, с ново настроение, с еуфория, дори при домакинството на Монца пред 40 000 привърженици на Марадона. Но все пак да не забравяме, че в състава има много промени. Много напуснали, много новодошли. И това в даден момент при всички положения ще се отрази на играта. Може да не в първите 3-4 пет кръга, може да се стигне до отразяване в големите мачове. Не казвам, че Наполи ще загуби много от тях или нещо подобно, но няма как това просто да не се забележи в състава в даден момент. Няма как всичко се получи ей така, толкова лесно с магическа пръчица. Махаш 10 човека, слагаш 10 нови, които са по-млади, с по-голям ентусиазъм и изведнъж отбора започва да цъфти още в първия сезон. Някакси струва ми се, че това е прекалено просто да мислим, че ще се случи точно така. В момента Наполи се нуждае най-вече, това казват и в Италия експертите, от време и от настроение. Време за разбирателство, за сплотяване на отбора, за изграждане на едно ядро и настроение, защото чрез него, чрез добрата атмосфера с увлекаването, този прогрес ще бъде много по-лесен и може още до нова година Наполи вече се превърне в един много силен и чисто ментално психологически състав, когато всички на терена се разбират помежду си, напаснат се като характери, изгладят ако имат някакви разногласия и изведнъж Наполи наистина да бъде супер сериозен фактор в серия, кое знае, може и в Шампионска лига. И да не забравяме именно и това, че Наполи ще играе много мачове и с много нови попълнения, пак се създава една проблематика. Вече дали тя ще се реализира в реалността е напълно отделен въпрос, но ние тук просто говорим с някаква идея за бъдещето, с някакви скромни предвиждания и представяйки си как ще се развият нещата. Написал съм също така, че не трябва да подценяваме способностите на Спалети да развива нов състав. Това, което съм забелязал в неговата кариера, е, че той има проблеми, когато работи с едни и същи футболисти в рамките на 3-4 години, да кажем, макар че не се е задържал и толкова дълго в дадени клубове. Тогава той започва да изпитва проблеми в комуникацията, резултатите се влушават и в крайна сметка той напуска или бива уволнен. Докато сега няма тази опасност, той разполага с много нови играчи, с подменен състав, не изцяло, да кажем на 50%. Така че би трябвало сега той отново да предава своите идеи, новите да свикват с тях,
по-опитните играчи, които вече са играли под негово ръководство през миналия сезон, са наясно. Пък аз изпълням през лятото на 2021, тогава също към Наполи на Спалети нямаше кой знае колко големи очаквания. Много хора се питаха, ама той ли е правилният човек след Гатузо, може ли да изведе Наполи до следващото равнище и така нататък. Но и самия Спалети го казва, че според него много хора са останали изненадани и не са очаквали толкова силно представяне от Наполи. Старт, ако не се лъжи, 11 поредни мача без загуба, 8 поредни победи. И именно това показва, че не трябва с лека ръка да минаваме уменията на Спалети да ръководи един отбор и да го развива. Накрая ви казвам, че ми е много трудно да дам прогноза. Със сигурност сега проекта за Наполи изглежда много по-впечатляващо и най-важното, Наполи не планира само за този сезон, но и за следващите няколко, и може би именно в тях ще търси големите успехи, защо не и битка за Скудета, докато през тази година все си мисля, че продължава основната цел да бъде влизане в топ 4 и задържане в зона Шампионска лига, участие в този турнир и през следващия сезон. Тук епизодът приключва. Разбира се, очакваме вашите мнения в коментарите. Не забравяйте, ако ви е допаднало видеото, да го харесате, да го споделите и да станете наши фанати, ако прецените, че си заслужава. До следващия път на Board the Game.